И здравейте хора, ние продължаваме. Нещо се бъгна. Нали? Така. Споки, кажи нещо. Нещо се бъгна, нещо не се чувам аз. Да, он да се оправи пък, не знам. Сега продължаваме с... Нали... Сега ще почнем да се правим къща. Малко смотано стана, ама... Така. Ма ние се връщаме към спауна. Що? Не знам на къде. Не, ето. Трябва да скачиш на това бар. Виж, намерих един някаква къща. Виж ли? Къде си? Да, телепортна. Чакай. Къде си? Може да направим забавка. Чакай, пиши тъпа. Нещо пак ми се бъгва тук. Ади пиши. Ко? Тъпа. Споки, да. Сега дано да се чувам. Дано. Ти снимаш ли в момента? Да. Че как? Ето така виж идеално как няма за къща, нали? Да. Супер. Копай така малко да го изчисти. Повече не дей, стига точно, бе. Стига точно. Добре, окей. Това го ще виж, това. Аз вече тръгнах на някъде. Това си пак само се слушаш. Нямаш торчове. Нямам торче, само глеждам. Много е тъмно. Да направим ли торчове? Да направим ли торчове? Крафтинг тейбъл имаш ли? Да. Слагай ли? Има 12 гора, имаме снимане. Всичко да. Колко торча ти трябват? Ти си ходи да копиш на къща. Служи няколко къща. Ще освета малко. О, зомби ме напада, я умирай, бе. О, тук намерих нещо. Пукна ли, бе? Кой да е пукнал, бе? Ти. Не. Защото нещо ми се чу такова. Все на Това не. бик скажи. И колко много кол човека. Вземай ли топиш? Мисля, че не вземам. Само малко ли си мъртва. Пак се занимавам с къща. Само малко ли си мъртва. Оцелете го. Плиз, моля ви, оцелете го. Умре, бе. Умре. Дайте го, плиз. Точно би много стрели тук, е. Така, зомби. Ще имам плът на зомби. Ама ела къща, аз имам много. Ай, споко, бе. Бе, нещо ми се бъгва тук, бе, човек. Не се чуваш, нали? Не. Появям, в смисъл, виждам какво има надолу. Нещо ми се бъгва, ама... Не, бе, бъгва ми се сериозно. Бъгва ми се, бе, сериозно. Този клип дано да стане хубав. Какво? Не, защо? Няма да го кажа. За кое? Няма да го кажа, не ти знаеш защо. Какво знам? Знам нещо. Ти в планина ли си? Какво си? Може и да е хубава, мисъл да стане хубава. Както са влизали станат готини. Само да искам да излеза от другата страна, човек, да е много яко. Добре ще. Вънка ли си правим години? Моля. Да, няма да
Айде замълчи си по-добре. Да. Защото трябва да сложим цензура. Иначе... Вратата за влизане стана готина. О, излезах от другата страна и тук пънаха две зомби. Остана мейко. Първен. О, даде ми айрон! О, yes. Зомбито ми даде айрон, човек. Едно. Малко е. Човек. Как ме подгониха тук 4-5 зомбита. Прибих две, ама... И крипър тръгна подер мене. Виж колко. Телепорт ще. Но трябва да се мърда. Това бягаш. 4-5 зомбита, гледай. Да виждаш. Бабия, как няма ги бях тук себе. Сарам броня, всичко убил. Остана, къде тръгна, Мишко? Опо! Еми... Добре. Това ли ще ви палите? Не. Още малко. Ми, тавана стана горе. Горе на черешата. Камъните падат от небето. О. Скелета ще бъде по-неготина от печенето. Да. Се качвам на ледения баня. Каква тишина на стъпи. Скачам от високо, че. Ще се сетим някакси пътници. Това ти ли си, бе? Опа. Станало ли? Я виж да пада. Спере. Ще я скараш? Смисъл? Ще я скараш. Изкарай цяло. Да помагам нещо? Искаш ми брои... негър дърво. Няма. Не ми пука от тил. Да. Не ми пука и поправи, Аз ще такова, ма ще направя бял дърво, но сената ли там какво правиш? Да чупя тази стена без бял дърво. Знам, бе. Това Тази стена не е чупа, ще обикновено. Имаш ли обикновено? обикновено имам само 44. Ма не е обработен. 3-4 стака ще направим. Да, не можех. Виж го, тук май пред нашата къща имам негър дърво. Ай, слагай, аз чупа ти слагай. Там остана. Не. Не е толкова. Виж го, бе, не тук, за какво ги слагаш, бе? Абе, нищо не съм сложил. Тази стена трябва да е от негър дърво. Тук пред къщата виж колко негър дърво има, бе. Верно, виж колко как става. Ако врияш. Виж. Горе на къщата има един крипър. Не, скелет, уби го. Да знаеш какво да ще го правя? Ела да виж какво направих. Така да направим навсякъде, ще виж колко яко стане. Ами, айде да приключваме вече, кой ще кажеш? Чакай да по теб. Аре, по-бързо. Какво да ще го видите? По-бързо.